Здравейте всички, това съм аз, Алекс, и това е поредният пак опенинг, който ще правим сега. Играчите, които мога да получим, са от Team of the Season на Висшата лига, от Team of the Week, от Championship, най-добрите Team of the Season от футболната лига, което ще рече Championship, Лига 1, Лига 2, както и трите Man of the Match карти, които са на NBA, Луизао и някакъв Азири, който изобщо не го знам кафе. Но, нека да се насочваме веднага към пакетчетата, които ще бъдат от 15 000 мисля, че трябва да има. Да, нека да видим какво ще се падне. 20 голд, 26 айтема, 20 голд, се надяваме и 7 рер. Нека да бъде нещо от сорта на Агуеро, Луис Суарес. Не Стекеленбург. Не и Стекеленбург. Просто не Стекеленбург. Може би Стекеленбург ще го задържа. Кабуре не ми трябва. Ендуе, Воланд. Мартен Серамо. Контрактите, разбира се, ще задържа, защото ще ми трябват. Нека да ги изпратим контрактите. Не всичко не искам да изпращам в клуба, защото повечето тия са безполезни. Мартенс. Изглеждам. О, това е то другия, дето играше в Адзо Акмар. Марвен Мартенс ли какво беше нещо от сорта? Да, Мартен Мартенс. Спомням си го, играеше мисля, че в Адзо Акмар, ако не се лъжа. Ще изпратя някои те айтеми на трейд пайла. О! Този екип е хубав и го имах преди. Другото всичкото го квикселваме, за да продължиме сега. Ще отворим още един, още два всъщност, но нека да видим какво ще се падне сега. Молец се, което и да е картичка да струва повече от 10-15 хиляди, си върна поне. Молец се. Е, мартиш, картел ми се пада. Господи, помогни ми, защото вече го нямам този късмет, който имах. Велитон? В селата Вило ли е? Това не го знаех всъщност за него. О, тези контракти всичките трябва да ги поставя в клуба си. Хасковски дилъри в клуба. Колко инжури карти мога да имаме? Нека да видим Chemistry Style Basic, разбира се, че ще се падне. Опа, не. Нека да квикселнеме всичко и да отворим последния пакет, който знам, че и пак нищо няма се пане, но е така е. Хвърляме си парите на вятъра. Поне нещо да се падне, което мога да използвам, или поне не знам, не си напред. Айде. Ох, майко мила. Падна ми се Валдивия. Какво мога да кажа? Може би Флоренци ще се продаде за нещо. Валдия мисля, че е 5 star skiller, точно така. И него ще го поставя на трансферния лист. Не мисля, че някой от другите ще се продаде за нещо. Нека да видим. Окей, някакъв Chemistry Style Powerhouse. Не знам също за колко е това Chemistry Style. Съта към цъфа. Това също ще го поставя към на трансфер листа. Powerhouse, трансфер листа. Три топки, добре. Имам си две топки, за какво са ми повече топки? Уго Мало. Също ще го запазя и него, защото мисля да си прави италиански състав. И общо взето това е. Нищо не ми се падна. Добре дошли при Сашо и неговия скапан късмет. Това е най-хубавото, което ви се падна. Склад тренинг, Валдивия, Флоренци и две карти, които са към Съта към Цъфа и Цъфа към Съта. Надявам се, че клипа ви е харесал. Пишете, ако на някой от вас ви се е паднало нещо по-хубаво. Но това е моя късмет. Какво да правим?